се напуска за забити отдолу. Добре, ще потърсим, Лади. Айди! Търся. Да търся ли? Да. Такова клечка? Аз не бях ти изправила една клечка, ма. Е там до бора. До туята, къде е клечката? Вики, я ела да видиш тук аз какъв GSM имам. Ела да видиш. Ти точно не си го виждала. Ето я бе. Да, сам бях я оставила. Видите, като отиваме на площадката и каки големи, тя вика, те с какво правят тук? Що се люлеят на дики на люд? Аз ти питам колко годишен ще тя вика 10. 10? Ето до 12 пише там. Те ли? Ага. То пише до 12. Силови жаби. Я покажа на тази ключка, да? Как да ги отluка да от корчето да се люлее вики? Те са мисля. Вики, Вики, я виж тати, бе. Я се усмихни на тати. Може да опръска вина.